Светло ден продължава, уважаеми зрители. Както ви казах и преди рекламната пауза, заедно с кандидат, евродепутатът на Възраждане, Петър Волгин. Здравейте, господин Волгин, и добре дошли при нас. Здравейте, добре заварили. За първи път в нашото студио. Логичният въпрос, който ми хрумва на мен, чисто колегиално, защото доскоро с вас бяхме колеги. Приключихте ли с журналистическата си кариера или допускате връщане назад? Ами всъщност аз и сега не съм приключил, защото да, вече не говоря по радиото, в качеството ми на кандидат за европейски депутат няма как това да стане, но отскоро започнах и моя YouTube канал Абсолютно свободно с Петър Волгин, така че аз там говоря по същия свободен и политически некоректен начин, както и до този момент. Така че дори както и да се развият събитията и да бъда избран за евродепутат, аз ще продължа да се занимавам с това, само че просто ще продължа да информирам хората за това, което се случва в Европейския парламент, за процесите, които текат там, защото ми се струва, поне от моя журналистически опит, съм останал с такова впечатление, че хората много-много не знаят какво точно става там и какво конкретно правят евродепутатите. Така че едно от нещата, които ще правя в Европейския парламент, ще бъде именно това, да информирам хората, които живеят в България и които се интересуват за нещата, които стават там и които са важни за България най-вече. Член на партия Възраждане ще станете ли? И това сега наприма ви сте ми идва този въпрос, защото казвате, че ще продължите да упражнявате журналистическата професия. А знаете много добре, вероятно и вие сте водили такива разговори. Колко тънка и деликатна е тази граница в момента, в който един журналист стане политически принадлежен, той вече сякаш не е журналист или по-скоро не би било редно да бъде, да се нарича журналист. Защото журналиста би трябвало да гледа някак отдалечено партийно. Но много рядко го прави. Работата е там, че аз просто ще продължа да си бъда същия човек. Той ще продължа да бъде същия човек, който ще казва какво му харесва и какво не му харесва, какви идеите ми няма да се променят, принципите ми няма да се променят. Просто съм в някаква по-различна позиция, в някаква по-различна роля, но конкретната роля не е важна. Важното е какъв си ти като човек. Тоест, дали партиен член? Да говориш нещо или не. Да. Не съм партиен член. Обмисляте ли такава стъпка? Не, на този етап не. На този етап за мен е важно да направя всичко възможно, за да може Възраждане да спечели тези избори, както парламентарните, така и тези за Европейския парламент, защото смятам, че това е много важно за България. Добре, преди малко си говорихме с Гергана Алексова, която е кандидат за евродепутат, ваш колега, пак упоменам, с оглед на надпреварата, в която участвате, от БСП. Зададох и въпроса за вашите виждания. Вашите виждания, говоря за позицията на лидера ви на Възраждане, Костадин Костадинов и един друг ваш колега, кандидат за евродепутат, също ми гостува, господин Киров, по отношение на предоговарянето на членството на България в Европейския съюз като условия. Тя като юрист, магистър по право на Европейския съюз, заяви, че това е много сложен процес и че трябва да си даваме сметка, че предоговаряне подобно става с всяка една държава членка. Как виждате вие това ваше начинание да се осъществи? Аз мисля, че хубавите неща стават бавно. По принцип. Стават бавно и стават трудно. Това, че нещо е сложно, не означава, че не бива да се опитаме да го направим. Тъкмо обратното. Трябва да направим всичко възможно, за да променим както тези неща, които в момента не ни харесват, така и тези неща, които се планират в момента, но все още за щастие не са приети. И ви давам един конкретен пример за това, което ние като депутати от Възраждане, ако бъдем избрани, ще правим в новия Европейски парламент. Това като приоритет или в момента ще... Като приоритет, да. Три на брой, моля ви да се ограничим, че нямаме време. Защото да. Той е свързан с това, което сега говорим. А именно, трябва на всяка цена да предотвратим възможността да отпадне правото на вето на всяка отделна държава при вземането на решенията в Европейския съюз. Защото, знаете, сега съществува това право на вето и ако една държава прецени, че някакво бъдещо решение ще се отрази зле на нейния живот, тя може да наложи вето и то няма да бъде взето. И това е един от начините, по които по-малките държави, като България в Европейския съюз, могат да имат равни права с по-големите, като Франция и Германия. Има ли обаче такава опасност, за да подемате такава инициатива? Има, разбира се. Тя не е опасност, тя е реалност. Защото държави като Франция и като Германия, а и самата Урсула фон дер Лайен го казва като част от своята програма за втори мандат начело на Европейската комисия, ако бъде избрана. Тя казва, ние трябва да махнем правото на вето, защото така се забавят нещата и трябва да бъдем по-експедитивни. Добре, ама ако мнозинството гласуват в подкрепа на
тази инициатива? Работата е там, че тази инициатива трябва да се приеме с абсолютно мнозинство. Трябва да се приеме единодушно. Значи няма проблем. Силно се надявам. Въпросът е, че... Има ли други държави, които разсъждават в тази посока да се запази ветото, което може да налага всяка една държава? В различните държави различните партии заемат различна позиция. Примерно в Италия, поне давам този пример, защото така обичам да следя политическия живот там. Там има партии, които са за отпадането на правото на вето, а има и такива, които искат правото на вето да остане. Така че аз се надявам, че в бъдещия Европейски парламент мнозинство ще имат онези партии, които защитават това право на вето и искат то да остане, защото това е на практика единственият инструмент, който имат държави като България да се противопоставят на нещо, което не е хубаво. Пак ще ви дам един конкретен пример, една реална възможност. Да кажем, се вземе решение на ниво Европейски съюз да бъдат изпращани войски на фронта в Украина. И те го приемат с квалифицирано мнозинство. Им няма никакво значение България какво мисли или не. Докато, ако съществува правото на вето, то тогава България може да каже не, ние не сме съгласни с това и то няма да се случи. Тук ще си позволя да ви репликирам, защото си мисля, че тези решения, които касаят Украина в случая с въоръжаването, виждаме, че се гласуват от българския парламент и доста често се спекулира по темата. Тази тема за войските от България към Украина също беше вдигана на няколко пъти и беше опровергавана и не е имало, изобщо не е съществувала такава идея. Миналия министър, професор Тагарев, бившия министър на отбраната, и тази сутрин го каза, не е обсъждано и няма да се обсъжда. Само че аз съм доста скептично настроен, когато става дума за изявление на български политици и евроатлантици, просто защото те много лъжат. Не, ние видяхме как беше взето... Видяхме как беше взето решението за въоръжаването на Украина. Това ние да изпратим оръжие. Знаете ли, ще ви припомня, включително и на вашите зрители, когато през 2022 година българският парламент взе решение да оказва само техническа помощ на Украина. Нали така беше в началото на годината? Началото, това беше, да, при правителството на четворната коалиция. В началото, да. Така. След което обаче какво се оказа? Господин Кирил Петков и господин Асен Василев пред чуждата преса се похвалиха, че те, въпреки решението на парламента, са изпращали, тяхното правителство е изпращало снаряди, муниции, оръжие. Аз се усмихвам широко тук, защото и по този въпрос имаме няколко преразказа. На фона на това интервю искам да ви кажа, че госпожа Нинова до ден днешен казва, че нито един патрон не е напуснал страната ни в посока Украина, когато тя е била министър на економиката, а именно по същото време, когато Кирил Петков и Асен Василев говориха. Господин Кирил Петков, който беше премиера. Знаете, че в едно правителство се вземат такива решения, каквито каже премиера. И за това пак казвам, че е изключително важно. Даже, знаете ли, тук е много важно да се направи следното. Ето, в момента ми хрумва. За да няма спекулации, просто България трябва да вземе, но не да излезе някой с изявление моментния премиер или моментното мнозинство, а България да вземе официална позиция с решение на правителството, с решение на Народното събрание, че България няма да участва в никакви военни действия, които не засягат страни членки на НАТО. Тоест, ако някакви държави водят война, както например сега Русия и Украина, България няма място там. Тоест, добре, без значение какво ще реши НАТО, България трябва да си стои само в нейната територия. Нека да има време и за още един остана, трети поред приоритет. Нали така? Да не сбъркам, добре, подредбата. Защото гледам и часа и сме към финала на нашия разговор. Третия ви приоритет. Добре, какъв? Тогава нека да кажем това, което ни засяга нас двамата, изобщо по принцип всички хора, които работят в медиите. Имам предвид все по-намаляващата свобода на словото в Европейския съюз. И това е така, защото се приемат конкретни документи в тази насока. Така наречения Европейски акт за свободата на медиите, който беше е всичко друго, но не е защитник на свободата. Той ще направи всичко възможно да няма свобода. Какво визирате конкретно? Визирам съществуването в този документ на така наречения борд, медиен борд, който ще трябва да наблюдава медиите във всички европейски държави. И този борд ще ги наблюдава и ще казва: това е добре, това е зле. Тук има много добра информация, а тук има дезинформация. И съответно медията, която бъде набедена, че разпространява дезинформация, на нея ще и се случат някакви нехубави неща. А нали знаете, Брюксел какво разбира под дезинформация? Разбира нещо, което влиза в разрез с директивите, които идват от Брюксел и от техните началници в Вашингтон. Аз обаче тук си мисля, че разбирането на Брюксел има малко по-различен нюанс от ваше. И давам за пример в момента и на мен ми хрумва снимката от протестите на земеделците в Европа.
една снимка, която се разпространяваше скорострелно из социалните медии, пред Айфеловата кула балите с сено. Това се оказа изкуствен интелект, монтирана снимка, изобщо неистинска снимка. Такива... Не става ли въпрос за това, когато ни се разпространяват фалшиви твърдения от сайтове и медии, които тотално не посочват източник фалшиви, на информация. Фалшиви твърдения има, винаги е имало. Те някога се наричаха лъжи, не се наричаха фейк нюс. Лъжи винаги е имало, манипулации винаги е имало, но да се използва това, за да бъде ударено всяко различно мнение, всяко мнение, което не влиза в синхрон с брюкселските началници, е изключително вредно. И още една идея има госпожа Урсула фон дер Лайен, и освен премахване на правото на вето, това е да създаде, както тя го нарича, европейски демократичен щит, който ще контролира вече не телевизии, радиостанции, традиционните медии, а който трябва да контролира медиите в интернет, който трябва да контролира YouTube каналите, изобщо всякакви активности медийни в виртуалното пространство. Това, Лора, е същия цензурски мерак, както този Европейски акт за свободата на медиите. Подкрепяте ли обаче една друга директива, която пак е свързана с медиите? Последният ми въпрос е това към вас. Свързана директива с тези слаб дела, дела шамари. В момента чакаме тази директива, за да се транспонира тук у нас. Имаше и една работна група, която заседаваше, защото наистина по този начин, през тези големи искове парични към медиите, изглежда сякаш се прави опит да бъдат запушени устите и на журналистите, и да се преустанови работата на една медия. Това подкрепяте точно, ли го вече от страна точно, на Европейския точно съюз? Така. Аз съм, между другото, най-добрият човек, когато може да попитате, защото срещу мен има две такива дела. Едното е за 100 000 лева. Така че ме в момента ме съдят за 100 000 лева заради това, че изказвам мнения, които се различават от официозните мнения. Тъй, че разбира се, срещу тези дела трябва да се води борба срещу хората, които ги... защото това е начин да оплашиш журналистите. Тоест, ясно е, че твоят противник от страна няма да спечели това дело, защото то е абсурдно. Но идеята е ти да създадеш трудности на въпросния журналист, той през цялото време да мисли за това и да не може да си гледа работата. Така че да, подкрепям тази идея да може да има голяма чувствителност в съдилищата по отношение именно на такива дела, защото те също, както това, което ви казвах преди малко, те също са насочени към затваряне на устата на непослушните медии и журналисти. Наистина последно, защото времето ни приключва. Опит за затваряне на устата не е ли обаче и този закон за чуждите агенти в Русия, в Грузия? Тук, между другото, господин Костадинов имаше един момент, в който сподели, че такъв закон е необходим. Изобщо кой? Всеки един от нас на практика може да влезе в списък от чужди агенти, сякаш звучи. Да кажем, че този закон, неговия първообраз е написан в Съединените американски щати през 1938 година. И всички останали, и Русия, и сега Грузия, както може би има и други държави, където съществуват такива закони, се базират именно на този американски закон от 1938 година. Аз смятам, че този закон по принцип не забранява. Той просто казва съответната медия, която има над... Еднозначно ли ви е мнението? Кажете ми честно, като журналист. Еднозначно ли ви е мнението, че този закон би бил работещ и че Русия, в случая, както го разказвате, се е доверила на законова рамка на щатите? Ами той е преписан от там. Между другото, закон, знаете, че Възраждане преди няколко години предложи такъв закон в Народното събрание. Да, имаше такава проблема. Той беше преписан от американския закон от 1938 година. Така че, ако ние нещо възражаваме срещу този закон, трябва да възражаваме срещу нашите евроатлантически партньори. Аз в случая смятам, че нашите евроатлантически партньори са прави, защото, вижте, когато вашето финансиране в Грузия беше 20% сложено, идва от Съединените щати или от Русия, или от Китай, или от Япония, или от не знам къде. Разбира се, че вие няма да защитавате българския национален интерес. Разбира се, че вие ще защитавате интереса на тези, които ви финансират, ма ние това го виждаме в политиката на редица български медии. А пак се намираме в идеологическо разделение. Ако за едните можем да кажем, те са свободни журналисти и могат да подкрепят Русия, идеологията, стъпките, политиката, от другата страна казваме за другите, че са чужди агенти и не мислят за българския национален интерес. Ако някоя медия получава пари от Русия, тя също трябва да получи този етикет чуждестранен агент, както в момента има медии, които от години получават пари от Америка за България, но никога не са си написали, защото няма такъв закон. Чуждестранен агент, какъвто те на практика са, но пак ще кажа,
Аз не съм за забраната на тези медии. Между другото, финансирането е оповестено на някои от... Точно така, на, точно така. Да не кажа на всички, всъщност, които ползват такова финансиране. Те по закон са задължени да го казват. Задължени, така, че, но да. Просто трябва да има и една табелка чуждестранен агент. И пак ще подчертая, аз никога няма да кажа, че такива медии трябва да бъдат забранени. Напротив, това означава, че наши колеги, извинявайте, които работят в сайтове, които имат такова финансиране. От Америка за България, да. Вече няма да се наричат журналисти, а чуждестранни агенти. Не, то ще пише чуждестранен агент. Какво лошо има, той ще продължи да си работи. И никой няма да го забрани. Добре, господин Волгин, на финала сме. С радост, между другото, ще обсъдим още в дълбочина тези въпроси, защото аз имам още въпроси към вас, но времето ни приключи. Номера на бюлетината, имате възможността да се обърнете към вашите избиратели. За Възраждане може да гласувате с бюлетина номер 12. Гласувайте за Възраждане, ако искате България да бъде независима държава и решенията, които засягат страната ни, да се вземат в София, а не в Брюксел. Успех ви пожелавам в предизборната кампания и на вас. Тепърво ще видим на 9 юни какво ще отреди българският избирател. Останете с нас, уважаеми зрители. Следва реклама и като гледам часа, то си е точно време за новини, точно на време този път.